Промени себе си, промени България. Проект за по-сплотено българско общество. Етап първи. Осъзнаване. Какво е България? Българското общество. Какво е българското общество? Това е всеки един от нас. Това си ти, българино. Какво липсва на българина? Самосъзнанието за едно по-добро, по-сплотено и по-отговорно общество. Как може да се постигне това? Много лесно, чрез проекта Промени себе си, промени България. Какъв е този проект? Политически? Проектът не поддържа никакви политически, религиозни или бизнес интереси, а само и единствено народни. Каква е основата на идеята? Да сменим държавната управа е чудесна идея, но с кого да я заменим? Кой иска да се качи горе и да се труди за благото на обществото, без да се оближа пръстите? Да, дори да има такова малцинство, то се страхува. И това е истината. Страхува се, защото обществото ни не е сплотено, а е базирано на лични интереси. Когато българите започнат да пазят обществото, и обществото ще ги пази. Тогава и само тогава може и управлението да си намери добри общественици. Затова е особено важно да започнем още от днес тази промяна. А как може да се сплоти обществото? Това е лесно. Вие сте това, което правите всеки ден. Научно доказано е, че е възможно създаване на навици чрез повторение. Случвало ли ви се да си заключите вратата и като се отдалечите да не сте сигурни, че сте го направили? Тогава се връщате, а вратата е заключена. Това е то. Това е автоматичен навик и е създаден от много повторения. Заключвате без дори да се замисляте. Ако правите всеки ден по нещо малко, но позитивно за обществото, просто за 1 година ще свикнете да се грижите за него, без дори да полагате усилия за това. А най-ценният подарък ще е, че и самото общество ще се грижи за вас. Целта е негативните автоматични мисли на българина да се пренасочат към позитивни и осъзнати мисли за отговорност към обществото. Ако сега започнем да градим едно ново общество с малки, но ефективни стъпки, то в период от 1 година можем драстично да променим мисленето на голяма част от обществото и трайно да го сплотим. Значи ли това, че всеки българин трябва да прави по нещо? Да, това е личният принос на всеки българин към българското общество. Промени нещо малко, за да направиш нещо голямо. И какво трябва да прави? Много просто. В етап първи, около 3 месеца, ежедневно, по 5 минути на ден, трябва да насочва позитивно вниманието си към обществото. Да осъзнае, че то е негово и трябва да го пази. Да уважава сънародниците си и да пази всичко общо. Значи всички българи са виновни за лошото положение? Не е така. Обществото мисли правилно. Точно така, както е било научено от властта в продължение на много години. И затова сега служи на властта много добре, без да осъзнава, че е било научено чрез много повторения. Разделяй, за да владееш. Но българина е силен родолюбец. Да, научен е добре да казва, че обича България, но не означава, че обича народа си, защото е научен да поставя на първо място винаги личните си интереси, а обществото няма смисъл да се лъжем него, кучета го яли. Но сега, когато е опряло на кокъл, се самонавива ежедневно, че те там за всичко са виновни политиците, вместо да попита сам себе си и си отговори искрено и честно. Колко му пука за обществото? А отговорът вероятно ще е, нали на политиците не им пука, на него защо да му пука? Ето и резултата. Иска управата да се грижи за него, а той прави точно като нея. Всичко се базира на извинения, така ли? Почти всичко по-скоро се базира на бягане от обществена отговорност. Защото е логично, че само на лични интереси общество просто не е реално да съществува. Само с едно силно и здраво общество може да съществува силна и здрава държава. Съответно, силно и здраво управление. Но трябва да се започне от корена, а корена
е обществото. Или по-точно, всеки един български гражданин. И друг начин просто няма. И всичко е толкова просто? Не, разбира се. Ние не можем просто така да променим никой. Без той сам да го пожелае и направи. И сам ли трябва да прави всичко това? С нашата подкрепа, разбира се, ние ще сме с него всеки ден и чрез Фейсбук ще му припомняме, ще го насочваме и ще го подкрепяме. Защото силно и здраво общество може да се изгради само, когато всеки поеме по-малко от обществената отговорност. А как може да стане това? Лесно. Започни от днес, но всекидневно да правиш по нещо малко. Като, например, с умисъл да не си изхвърлиш хартийката на улицата. С умисъл да спазиш поне едно правило за движение по пътя с кола или пешком. И да се усмихнеш поне веднъж на непознат сънародник. Но искрено, добронамерено и сърдечно. Защо мразиш хората около теб? Защото и те мразят? Това е просто омагьосан кръг, от който обаче може да излезем сега. Защото ако за всички е добре, то и за теб ще е добре. И това, те уверяваме ние, е само началото. Хайде с нас всеки ден, по-малко, да ставаме по-добри общественици. Вие ли измисляте правилата? Не точно. Ние започваме идеята и всеки, който може да предложи полезна и позитивна идея за активност с цел обществена отговорност, може да ни я изпрати чрез формата на официалния ни сайт promenibg.org. Имате ли пример за такава идея? Да, имаме. Можете да я намерите отново на сайта ни, както и друга полезна информация също. Кога стартира проекта? Днес, на 1 юни 2016 година. И всеки ден, в следващите 3 месеца, ние ще сме във Фейсбук, заедно с всички българи. Какво ще добавите в заключение? Хей, българи! Нека най-накрая се обединим да сме по-задружни, по-сплотени, по-отговорни към нашето общество, към всеки български гражданин, към роднина, съсед, дори към непознат. И разберете, ще има и отцепници. Те ще се смеят, но само докато не видят колко сме силни всички заедно. Важно е да станем колкото е възможно повече, да съберем снопа на Ханко брат отново, а това може да стане само с обществена отговорност. И няма да е много лесно, но повярвайте, това е напълно възможна кауза. Българина е силен, по-силен и по-умен, дори от западноевропейците, например, защото може да оцелее в такава държава. Но дайте да не се гордеем с това, а да се засрамим, че не използваме силата и разума си за изграждане на едно задружно, отговорно и мъдро общество. И да осъзнаем, че отговорността е наша и само наша. Тя е и моя, и твоя, и на всеки българин. Затова заедно с нас промени себе си и промени нашата България. Разпространи сега тази обществена инициатива и стани част от новата българска история. История, която отново ще обедини обществото ни. И не мечтите на Ханко брат, а ще сбъдне нашите, моите и твоите мечти за по-спокойни и по-щастливи дни. Затова промени себе си. Промени нашата България.